choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace Mr. with the West. President, now is not the time to appease our enemies. We destroy our enemies when we make friends with them. If we cannot end our differences, at least... That's gunfire! Hijackers are taking the plane! The gunfire is being waged! President, get down! Team 3 is not to report! Where is backup? Gunfire! Damn it, Team 3, report! Togo! Така, продължаваме! Protect the president! Code Red! Repeat! Уху! Така, толкова много фейвах просто на тази мисия, че няма да се не представа. Май ги свалих и двамата. Точно му се вижда капацулната. Шит. Тъха. Аре, паде! Така. Така, трябва да... освободим по-точно дъщерята на президента. Явно се е отвлекли. А, това... живо ли е, бе? Хо, трябва да вземам друго оръжие бързо. А, тя... а, виж такъв глич само. Ох, ооо, остава тука, бе. Ето го супер глича на играта. Не, бе. Тук играта е нещо супер много се грешна. А пък е малко трудничко на това ниво. Бягай, бе, мой! Ето. Айде, айде, не е време сега да се драми. Обжектив фейлд. Какво обжектив фейлд, бе? Какъв ако... Вау, това част от играта ли? Какво става тук? О, не! Yeah. Това беше доста добро, определено.
Харков! We have to find the president! Ами така да взете веднага с какво антиви, високотехнологичните войни просто стават доста труднищи. Много са сложни, опасни и изобщо бързо приключват. Надали ще се бои някой война като първата и втората стона по 3-4 години, 5, 6 втората стона. Така сега търсим президента. Не знам дали това е част от играта, защото пишеш Object Failed. Ето е на Лена, дъщерята на... О, чупи ли се кърчето? Доста много готин играз. Ох! Заслужава се определено. Чакай, чакай! Иначе всички са еднакви. Така, продължаваме. То, нали, в крайна сметка е да се насладите като цяло на играта, но и да се поставим как се минават играта. То чак толкова за коментиране няма тази игра. О, не! В миналия епизод просто видяхте как ме засякоха с едната граната. Аха, стой. Така. Однако на картежицата горе. Аз мислих, че го убих, бе! Not fights on the side of the best artillery. Бягай, бе! Не ги убих, е, да? Не знам защо... Дали защото играе на най-високата трудност? Или защото съм нул после? Не знам кога ми е... А, да го следам лането, това ми е мисията. Follow the commander, това е командира Сус. Ей, калашчика е страшен. А, ето го президента, намерихме го, право. Аре, Жуков, а не, Боршевски.
лошо предчувствие, нещо ще стане сигурно. Не! Стига, пак ли той е, бе? Това тая игра е супер гадна. Тук главните герои не винаги от сега, да. Така е. Но време на война е така. Looks like Makarov just played his next hand. If he puts himself back on the grid, he wants it to be known. So where do we start hunting? Africa. Makarov's been using local paramilitary group to move shipments into Sierra Leone. From there, they go towards Morocco and into Spain. He's moving north. Right towards Her Majesty's doorstep. What's the cargo? I don't know, but it's important to him. Then I want it. We can use the river to get him close. There's a factory in the camp where they store the shipments. The PRF's been waging genocide in the Highlands for months. They'll be everywhere. Makarov wouldn't let this travel lightly if it didn't serve a greater purpose. And chances are the bastard will be there personally to see things off. If he's back on the grid, then so are we. Така. Ами, до следващия епизод. Awesome! I came to play to play, there's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.